Майчина любов. Беше зима. Снегът бе отрупал пътя. По клоните на дърветата, по покривите на къщите, снегът се бе заскрежил. Майка с двете си дечица ги беше повела на училище. Голямото, кака на видима възраст около 15 годишна, водеше интересен разговор с майчицата си. До тях стоеше малкото 5-годишно братче. Сигурно, докато майка му го обличала, то не е позволило да му се сложи шалче около вратлето. На спирката, дето чакаха автобусчето, то започна да трепери. Малкото момченце едва ли щеше да се сети, че му става студено. Автобусчето, което ги откарваше до училището каката и до детската градина момченцето, закъсняваше. Въпреки, че майката говореше с момиченцето си, забеляза малкото и момченце да трепери. Бръкна в чантата си, дето беше сложила детското шалче. Извади го. Ови го около вратлето на детето. То спря да трепери. Затопли се бързичко. Майката продължи да разговаря с дъщеря си, а момченцето стоеше до тях и кротко чакаше автобуса. В тази кратка история се вижда безрезервната любов на майка към дете. Тя винаги знае от какво има нужда чедото й, та макар то да не казва.